Драмата е пълна. Спорно съдийско решение. Футболната ти драма. Ела тук, бе. Дай ми микрофона. Футболна драма. Господ реши правилно, но няма гол. Дуспата беше нереална и нечестна. Аллах Акбар! Карата ли? Дуспа. И съдията не можа да помогне на отбора и така звездите победиха. Може да го снимате. Противно на нашите очаквания, които бяха за предварително решен по който точен резултат. Пенци Стефан да заложи 3 милиона.